Програма Предимство на Синджента, предлага на земеделците и през 2018, за трета поредна година, уникалната възможност да повишат добивите и печалбата си при отглеждането на слънчоглед. Високоолиновите хибриди Таленто, Експерто и Грация са вашата възможност да увеличите доходите си и да получите комплексна консултантска грижа в отглеждането на културата. И през 2018 година в Синджента продължаваме с програма Предимство с високоолиновите слънчогледи. През изминалата вече 2017 година резултатите от високоолиновите хибриди Таленто, Експерто и Грация по нищо не отстъпваха на линоловите слънчогледи, даже напротив, на много места в страната ги надхвърляха като добив. Тази година се видя, че високоолинов слънчоглед може да помогне на земеделските производители да увеличат своята печалба и благодарение на премията, която през 2017 беше 40-50 лева, успяха да дигнат своите доходи и по този начин в една трудна година да успеят да спасят възвръщаемостта в слънчогледовата култура. Програмата на Синджента Предимство в 2018 година ще бъде трета поред. Земеделските производители се убедиха в нейните ползи. Програма Предимство е един уникален проект на Синджента, който стартира в България и продължава с пълна сила. През 2018 година ще има възможност още земеделски производители да се включат и да се възползват от всички ползи, които дава програмата. Технологията на високоолиновия слънчоглед е не по-различна от тази на линоловия слънчоглед. Вече много земеделци в всякакви региони на страната се убедиха в това нещо и разбраха, че отглеждането на високоолинов слънчоглед не е нещо страшно. Напротив, точно както и линоловия слънчоглед, технологията е идентична.